Трета част на хлебчето с ядене. Устите ми още горят. Тя изяде чилито първа, което е най-важното. Остави ми само люта чушка. Люта чушка, сода, соев сос. Люта чушка. Останаха ми само хубави неща. В смисъл, аз ги харесвам. Соевия сос ти харесва? Да. Освен чушката, само хубави неща. Какво ли е? Дай. Очите ми. Това е друго нещо. Чулета. Правя. Как позна? Така. Дай малко повече настроение. Това ще е да го бутна. Ох, боже. Пък както изяде чилито, всичко е в трауър. Добре. Започна да се ченца. Хайде. Секунда. Дай да ти такова ръката. Ето тук. Тук се късва очите. И нещо къде не харесваш разгиле. Дай си лъжицата. Лъжицата ми е на това. Ще хъмнеш и малко къднелка. Не чувам шумолене. Защо не чувам шумолене? Това не е хубаво. Отвори си устата. Има още. Ами... То единствено сутечно и гадно. Така че соев сос. Да. Не било толкова гадно. Представях си го много по-гадно. Но с смеска с канел наистина е гадно. Може ли да плюзна? Идват ми сокове от канелата. Ето. Чакай, на мен ми трябва една кърпичка да се избърша лъжицата, че да не ми люти. Имам пожар в ус. Значи на тебе станаха само хубави, на мен само гадни. Имам чушка още. От играта. Заповядай. Разбъркваме кутията на нещастието на Хриси, в която има само хубави неща. Освен чушка. Продължаваш своята чушка. Чакай малко. Така, няма да се види. Мамо, изядох чили. Защото те правя, мамо. Ставаме го там. Ама на мене ми остава само чушка, на него и чили чушка. Добрите му неща почти свършиха. Вие снимате ли се? Да. Отвори по-голяма уста. Мамините корабийки. Мини по тук, че не си на фокус. Да, позна, проче. Доял си я. Той и аз ги правих, де. Окей. За малко да падне. Какво за малко? То направо си падне. Ох. Не на ухото ми. Ухотия. Да. Аха. Къде е, бе? Там.
Шумоли се! Шумоли се! Моля те, не слагай много, ако е чили. Папагал излезе ли от клетката? Шуми. Добре, приготвям се за чили. Сода. Да. Казах ти. Първоначално беше хубаво. Заповядай. Добре, на мен ми останаха 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9 неща, от които сигурно 2-3 са хубави. На нея останаха 7-8 неща, от които всички са хубави, като изключим люта чушка. Каква справедливост? Има още вкусна сода. Ще си оставя корабиката, за да ми придаде после хубав вкус. Не знаеш какво ще изтеглиш, може да е банан. И ела пълна тук, стига си се ръгала на... Да не казвам къде. Какво е? Упс. Сега ще разбера. Ще си вхапнеш нещо. Дай си лъжицата. Ой, ще ти види. Чакай. Моята по-малко. Добре. Мръда. Ауч. Къде ти тя влиза? Къде ми е корабиката? Ей там. Ага, напипай. Мисля, че е със. Чакай малко, не сме на фокус. Мини по-натам. Още. Да, ще стига толкова. Царевица. Да. Нямаше как да не го познаеш. Царевицата мисля, че беше първото нещо, което хапнах. Да, Сега. това беше пети номер. Майтър. Мисля, че е крайно време и на мен късмета да ми стане гаден. Имам чувство, че люта чушка и чили ще се едно след друго. Което не е никак добра комбинация. Дървите. Да. Дай ми ръката. От Тоест, тебе. под мене. Под ръката ти. Избирам си ето. Това. 2 ли са или едно? Едно е. Alright, mamacita. Aquí está. Корабийка. Да. Аз я правих. С мама. Да. Дай бе. Къде е моето стегане? Не, там. Ако се засмееш, ще чуеш да чушка. Ау. Така.
Къде ти е лъжицата? Ето Де. Опс! тук. Мен не помня там, за да си нацепка. Къде е това? Видео. Къде си? Секунда. Секунда! Отваря си устата. Сладко. Да. Защо сложи толкова много е солено? Не е много. Беше цялата лъжица. Солено е. Шегувам се, не беше цялата половина. Или по-малко. Не знам. Добре, чакай, стани. Да, и аз съм на това мнение, че трябва да го хванем и да го изчистим после, защото... Ох, не се знае коя свиня се е къде по него. Добре, си шала. Ауч, краката ме сболяха да стои така. Пожелавам ти чушка. Пожелавам ти да умре семейство. Беше добро намерена шега. Но къде сме? Надолу ли съм? Да. Нека чилито не се набута в устата. Ей, много е хубаво. Това, което ще ядеш и пиеш, е хубаво. Не е хубаво. Защо пие? Защо? Вода. Защо пиеш водата? Ама Не пия вода, мразя вода. Га, ти си луд. Божичко. Да ти се падне. Тя няма никакъв вкус. Именно. Къде е Андра? Обаче на двамата бананчето ни седи. Да. Бананчето е последното, което е хубаво ще вкуся. Мисля, че от краставицата вече ще отхапа. Опа. Да. Чакай. Така. Какво е? Да. Сега ще разберем. Ох, да му би хубаво. Студиото да е чушка, да е чушка. Чакай да си ми фокус. На фокус си. Ох, Ауч. чакай. Ауч. Оле, боже. Да не е чушка, чувството не е чушката, но да не е чушка. Раз. Да. Брат. Доя си го. Да. Отвори го от обратната страна. Да си знаеш. Дай ми шал.